Здравейте, казвам се Атанас Атанасов и съм от Ямбол. Занимавам се с алтернативна медицина, по-специално мехотерапия, суджок-терапия и други източни лечебни практики, както и съм инструктор по айкидо, с което се занимавам близо 22-3 години. Как се запознах с хомеопатията? Много съм благодарен на моите преподаватели. След една раздяла с любимата жена, изпаднах в една много дълбока депресия, която се отрази на целия ми организъм. Като заболяване имах една стрептококова инфекция, която почти на всички органи и системи в тялото ми даде отражение. Появиха се разни мисли за самоубийство, не ми се живееше. И тогава, няма нищо случайно в живота, срещнах с преподавателите ми, които така ме запознаха с хомеопатията и ме лекуваха. Впоследствие направих, някъде след 2 месеца, направих една гнойна ангина, която, благодарение на хомеопатията, бях излекуван за ден и половина. Много бързо се възстанових и тогава си казах, искам да уча. Когато се откри ново хомеопатично училище, постъпих и завърших пълния курс на обучение 5 години в него, за което съм благодарен на двамата си преподаватели.